Добър вечер! Облачно остава времето и утре, като на места отново ще превали и дъжд. Ще продължи да духа и слаб до умерен източен вятър. Дневните температури ще са между 15 и 20 градуса, по Черноморието между 12 и 15. Атмосферното налягане ще е малко по-ниско от средното за месеца. Облачно ще бъде времето и утре в планините. Там също ще има слаби превалявания от дъжд, а над 1900 метра от сняг ще духа умерен източен вятър. Днес на Централна Европа и Апенинския полуостров облачността беше значителна. Утре над Средиземноморието ще има краткотрайни превалявания, придружени и от гръмотевици. В централните райони от континента ще е топло с температури до 20-25 градуса, но и там на много места в следобедните часове ще превали. На Балканите, с изключение на северните райони, в повечето места ще има краткотрайни превалявания, по-значителни в Гърция. У нас до края на седмицата, в часовете преди обяд, времето ще е предимно слънчево. След обяд ще има повече облаци и на места, главно в планинските райони, ще превали. Температурите ще се повишават и в неделя максималните ще са между 19 и 24 градуса. Това беше прогнозата за времето. Приятна вечер! Време е за класика. Класик FM МТЕЛ Оркестър, представен от Кантус Фирмус и... Това е твоят глас. МТЕЛ.